Дами и господа, при мен вече е гостът днешното издание на предаването «Заедно след полунощ», госпожа Живка Тонева, заместник кмет на Шумен. С нея ще си поговорим за общинските фондове за култура и в частност за този в община Шумен. Здравейте! Здравейте! Да почнем от там. Защо се налага да има общински фондове култура и да съществуват общински стратегии за развитие на културата в България? И това всъщност от идеята за децентрализация ли е продиктувано или от недоверие към ролята на държавата в последните няколко години и десетилетия? Ами, при всички случаи съществуването на общински фонд култура в Шумен от 2000-та година доказва, че това е една изключително удачна форма за така, допълнително финансиране на културните процеси в града на проектен принцип. Нещо, което е много съществено и много важно. Самото време е подсказало необходимостта, и така във времето ефективността от тази форма на финансиране на културните дейности. Аз мисля, че това е бъдещето и трябва да се работи за усъвършенстване на тези структури, за разширяване на дейността и най-вече за възможности за допълнителни средства, които да увеличават бюджета на тези фондове. Българинът обаче е и прагматичен човек и понякога като че ли застава зад гледището, че културата е незадължителна, въпреки че част от общините в България, особено големите общини, развиват свои фондове за култура. Така и с Варна, и с Бургас, и с София, и с Плевен, с Сливен, знам, че също е така. Но как се борите с този скепсис, че културата едва ли не е нещо встрани от развитието на обществото и че парите за култура са находими само когато всичко друго е наред? А в България, като че ли не всичко е наред през цялото време? Аз не мисля, че уважаваща себе си нация може да има разсъждение от рода, че културата е след всичко. Напротив, водещото място на културата е безспорно и ще си позволя да цитирам и думи на Ирина Бокова, която казва, че нищо трайно във времето не може да съществува без култура. И това не е просто една фраза, това е изпитана ситуация житейска ситуация. Във всеки един момент, във всяко едно начинание, в заобикалящата ни среда, в общуването помежду ни е културата. Чували сме и контратезата, че всъщност културата води до най-голяма добавена стойност. Аз не мисля, че една нация може да съществува без уважение и без най-вече адекватно отношение към културните процеси, които се случват. Дори да тръгнем от историята, от наследството, от съвременните форми на развитие на културата, всичко това е изключително необходимо и ние виждаме, за съжаление, така често напоследък, какви процеси се развиват, особено след младите хора, когато отсъства културата, колкото и да разсъждаваме нетрадиционно, да търсим нейните форми. Да, има процеси, има развитие, има различни гледни точки, има децентрализация на културата, но културата е нещо, без което не може да съществува една нация. В това съм изключително убедена, особено последните години, през които много пряко се занимавам с всичко свързано с културата. Като че ли културата има тази функция на интеграция в настоящето ни, защото има разрив между поколенията, има и разрив между отделните слоеве на обществото, нещо, което със съжаление можем да отчетем. Има ли инициативи насочени тъкмо към това, интеграция на младите хора спрямо националната или регионалната култура и от друга страна интеграция на отделните културни общности, които като че ли водят понякога живот сам за себе си, без да бъде интегриран към едно по-общо разбиране за културната пъстрота, в която живеем. Аз ще кажа всичко това, за което говорим, по малко по-различен начин. Ние не работим в община Шумен, имам предвид, така обсебено от идеята, дайте сега тази седмица или този месец организираме прояви за интеграция на малцинствени групи. Следващия месец акцентираме върху интеграция по някакъв друг проблем. Значи всичко това е много общо, много вплетено едно в друго, така че резултата да е за всички, резултата да е видим, явен,
да се почувства от различни поколения, от различни социални групи, не само от тези, които са преки участници в събитието. Ще говоря конкретно, ето предстои поредното издание на Младежката седмица Шумен Старт. Една проява, която ние преди 3 или 4 години провокирахме сред младите хора в града. Да, не беше много лесно, защото имахме разговори, в които определено нашите виждания за културни прояви, за културни процеси се разминаваха с вижданията на младите хора. Но комуникацията с тях, разсъжденията, съвместните прояви, които организирахме, наистина водят към един траен резултат, от който най-вече младите хора са удовлетворени. Значи, ние като поколение може да сме различни, но ценностната ни система така се опира на традициите, които българина има, и аз мисля, че не трябва да бягаме от традициите, въпреки различните форми, които прилагаме за пренасене на тези традиции, обогатяването и най-вече доставяне на удовлетворение на хората, които участват, както казах, в проявите и съответно пренасяйки ги пък сред свои познати, близки и приятели. А как един общински фонд култура, да речем този в община Шумен, може да запазва баланса между културата като съвременност и поглед към бъдещето и културата като спомняне, като памет за миналото? Това е чрез темите, които се обявяват най-вече. Аз искам да спомена няколко цифри, които говорят за интереса, за ефективността и за необходимостта най-вече от съществуването на такива форми като фонд култура. От 2000-та година до сега са одобрени 577 проекта на обща стойност около 580 хиляди лева. В годините, в зависимост от проучване на мнението на различни възрастови и най-вече творчески групи, са обявявани различни теми, по които се кандидатства. Тези теми провокират хора от различни поколения, от различни творчески групи, както казах вече. И накрая при реализацията на проектите се получава един много красив букет, една палитра от идеи, от форми, от различни жанрове, от едни продукти, които допринасят за творческо удовлетворение и на тези, които ги реализират, и на тези, които участват като зрители и слушатели. Още повече, че самите теми са достатъчно общи, за да претърпят различни четения, да стимулират различни погледи към тях. Така е. Както казах, в годините много различни са били темите, съобразно ситуациите, някои творчески процеси, които вървят в годините, както преди 3 години, когато бяхме кандидати за Европейска столица на културата, тогава в две поредни сесии имаше теми, насочващи и физически, и юридически лица точно към тази тема. След това и тази година включително темата е различния Шумен, за да се провокира иновативно мислене от тези, които кандидатстват. Назад във времето е имало и други теми – Европа, Шумен, творчески продукти от деца за деца, издателска дейност. Също като цифри и като обобщение с удовлетворение искам да спомена, че със всяка изминала година се увеличават броя на проектите, които са свързани с децата. А това означава, може би, че всъщност самия общински фонд и инициативите му вече са по-находими и от педагозите, и от младите хора, които работят с деца? Така е. Започваме от детските градини още, след това минаваме през средните училища, читалищата за мое удовлетворение, не само за мое, през последните години работят много активно с децата, особено през лятото. Атрактивни проекти са летните работилници в културните институти и на открити пространства. Работа с художниците. Ние за тези години имаме подкрепени 11 изложби на художници, свързани с кръгли годишнини или като творчески
творческа дейност или като така годишнина на самия художник. Като издаване на няколко каталога с така, каталози също на художници. Много стойностни проекти. Дори членовете на управителния съвет, когато обсъждат проектите, не веднъж са казвали, че има определена градация. Чувства се раздвижване в така, шуменските младежи, в културните институти, защото да, много добре е, когато направиш един качествен проект, когато го реализираш и когато търсиш устойчивост за този проект. А свикнаха ли хората да мислят проектно и инициативите свързани с култура и изкуство? Като че ли в даден момент имаше едно такова недоверие, че нещата се правят инцидентно, само заради едното случване в дадения конкретен момент? Започнаха ли да виждат и в перспективата за развитие, за партньорство? Да, определено е така, и когато преди малко казах, че членовете на управителния съвет с удовлетворение констатират това надграждане, надграждането е и по посока на активността, и по посока на качеството на проектите, с които се кандидатства. Във времето много малко промени, то бих казала по-скоро технически, сме нанесли във формуляра, с който се кандидатства, точно с идеята максимално да улесним хората, които кандидатстват, да се съсредоточат върху съдържанието, върху качеството, върху стойността на продукта, който предлагат, и да са улеснени от техническата работа по попълване на формулярите. Нещо друго, което можем да уточним, е, че всъщност Общинския фонд култура в административната си част като изисквания е близък и до изискванията, които има и Националния фонд култура. Доста са близки като да, виждания. Така е, и мисля, че това е логично, за да няма объркване сред хората, по-скоро да ги улесняваме, отколкото да ги притесняваме. Но много търсен е фонд култура. Дори в издателска дейност сме имали случаи, когато даден автор не успява или така има усещането, че няма да успее за първа сесия на фонда в годината. Вълнува се, търси ни, за да разбере кога е втората сесия, да не пропусне тази възможност. Така и с художниците, така и с читалищата, които работят с децата. Интересът определено е голям. Спазва ли си такъв паритет между отделните изкуства и отделните творчески гилдии? Има ли го стремежа да бъдат подкрепени повече на брой изкуства или повече на брой автори и общности? Като критерии в оценката на проектите няма разграничение или да има квота за творчески продукти от определени гилдии или от културни институти. Оценките са само и единствено по критериите, които са общи за всички. Това е значимостта, устойчивостта, иновативността, бюджета, разбира се, също е един показател, който се преценява много прецизно, защото да, средствата са поне последните години около 60 хиляди. Не са много, не са малко за една община като Шумен, но при всички случаи трябва да има прецизност и доказуемост на разходите, за които се искат средствата. Как всъщност функционира Общинският фонд за култура в Шумен? Кои са членовете му? Как се избират? И как пък от друга страна се гарантира относителната му автономност от Общинския съвет и от Общинската администрация, в това число и от политическия състав на дадения Общински съвет? Защото функцията на Общинския фонд е една и съща, без значение на състава на конкретната администрация или конкретната политическа власт. Няма политика Общински фонд култура, няма и възможност общинска администрация да налага своята политика, тъй като представител на общинска администрация е само председателя в лицето на заместник-кмета по култура и образование. Има едно техническо лице, което оформя документацията още от етап приемане на документите, обобщаване и след това финализиране на класацията, но това лице не участва в оценката на проектите. Всички останали членове на управителния съвет на Общински фонд култура се избират от колективите на културните институти. Когато изтече мандата на този управителен съвет, мандата изтича следващата година, април месец, тогава Общинска администрация изпраща писма до културни институти, до учебни заведения с молба на техни общи събрания или там легитимни структури, които имат,
да излъчат представителя на съответната структура за член на управителния съвет. По този начин и гражданското общество и активните творчески гилдии се участват в развитието на така, фонда и имат решаваща дума. Имаме представители на всички културни институти, на художниците, на архитектите сме изпращали задължително писма, на Дружеството на писателите, на архива и да не изброявам всички. В началото при създаването на Общински фонд култура, тогава е имало явно и по-други правила, участвали са и общински съветници от различни политически сили. Но вече общински съветници не участват в работата на управителния съвет, с изключение на председателя на Комисията по култура. Има общински съветници в контролния съвет, в контролната комисия, тези, които при финализиране на бюджетната година имат ангажимент да проверят отпуснатите изразходвани средства и тяхното законосъобразно изразходване. Най-дългогодишният член, всъщност от основаването, един любопитен факт, 2000-та година до сега е професор Румяна Йовева, като представител на Шуменския университет. Един изключителен човек, винаги с мнение по всички въпроси, компетентно мнение. Мисля, само да кажем, че изобщо есето като форма беше въведено в образователната ни система, благодарение на нея и на бившия ректор на Шуменския университет, Маргарита Георгиева. Така, и Ася Асенова също е така позната личност, която подпомага развитието на културата в града и е била много години член на управителния съвет на фонда. Останалите членове така периодично на 2 години или в годините по различни причини, преди да изтече мандата, са обновявани. Това е по-плуралистично, но може би по този начин се стига до една по-голяма пъстрота и по този показател. Разбира се, всеки си е компетентен в областта, но в същото време може да оценява проекта и като гражданин на Шумен, и като представител на определена възрастова група или творческа гилдия. Имаме представители винаги на Общинския читалищен съвет. Една работеща структура се е оформила в годините и мисля, че това е правилният подход с предложение от структури да се формира този състав, като разбира се състава се утвърждава от Общинския съвет. Да кажем и това, че имат право и физически лица и юридически организации да кандидатстват за подкрепа към Общинския фонд култура на община Шумен. Особено обаче при младежките общности, как работите за повишаване на техния капацитет, пък така, че те да могат сами да изработят апликейшена за кандидатстване? И има ли нужда там от още усилия? Да, така е. Няма проблем нито за физически, нито за юридически лица да кандидатстват за финансиране на своите проекти. Определено активността сред младежките структури не е такава, каквато бихме желали. И има възможност младежки структури да кандидатстват по проекти към стратегията за развитие на младежките дейности, която стратегия е утвърдена от Общинския съвет. Но доколкото имам информация и там активността не е достатъчно голяма, не бих казала, че формите ги затрудняват попълването, но може би има и такъв елемент. И ще спомена, че представители на градски ученически парламент тръгнаха на обучение, финансирано от община Шумен. В навечерието на учебната година, в навечерието на поредната младежка седмица, да споделят опит това, което ги притеснява, това, което биха желали да научат. Една от темите е точно кандидатстване с проекти и по младежката стратегия, а пък и към Общински фонд култура. Те са доста близки нещата, макар че формулярите са различни, но говорим и в двата случая за обосновани проекти. А по отношение на самофинансирането, как гледате и на това изискване на Общински фонд култура, доколко това е пречка пред някои от авторите на проекти и доколко пък е гаранция за това, че те ще съучастват и финансово в изпълнението на проекта?
Има изискване процент от общия бюджет да се поеме от кандидатстващата организация. До сега нямаме случаи проект да не се реализира заради невъзможност да се осигури самофинансиране. Дори в практиката при критериите за оценяване имаме така разработен механизъм, според който проектите, получили най-висок брой точки, получават на 100% финансиране. Следващите 5 или 6 вече зависи от оценките, които са получили, 90%, 80% и така нататък, винаги с препоръка да се прецизира бюджет. И пак ще кажа, че дори и тогава няма проект, който е отпаднал заради невъзможност да бъде финансиран. Намират се и други форми. Понякога подпомагаме, нали, когато преценим, че проекта наистина е много стойностен и трябва задължително в следващите месеци да се реагира и реализира, можем да подпомогнем чрез допълнителна докладна към общинска администрация в рамките на календара на културните събития и бюджета, който имаме там. Тоест дори извън рамките на дадените сесии подкрепата за култура не свършва и не се води по датите, а според идеите на хората, които са участвали. Разбира се, че е така. Има един културен календар, както го казваме работно, за периода 1 януари 31 декември. В него се включват всички проекти, програми, национални празници, бележити дати и годишнини, проекти на творчески състави за изнасяне на култура в чужбина, участие в фестивали, напоследък и в конкурси. Така че ние имаме друг бюджет за култура, а бюджета към Общински фонд култура подпомага всичко това, което е политика на общинска администрация. Така, един въпрос е за това, партнира ли си Общинския фонд култура на община Шумен с Националния фонд култура, с други държавни или частни организации, има ли съвместни действия или пък проекти, в които участва с съфинансиране? И това път ли е за развитие или всъщност всяка една културна институция избира само един фонд, към който да кандидатства? Напоследък прави впечатление, че има доста възможности и към Министерството на културата, и към други структури, национално представени, които провокират творческите институти, организации за кандидатстване и с проекти, дори и за оценка на дейността. Скоро имаше такъв проект, в който участва, спомням си, Народно читалище Асен Златаров в Дивдядово, изпечелиха награда. Оценява се активността за работата и по проекти, за работа с деца или в други направления. Колкото до Националния фонд култура, ние партньорство с тях от гледна точка на съвместни проекти нямаме. Статута не предполага поне на този етап такова партньорство. Но се стараем по всякакъв начин да информираме културните институти, които могат да кандидатстват в партньорство с РИКИЦ, структурата, която работи с читалищата, да не се пропускат сроковете за кандидатстване и подпомагаме и попълването на формулярите. Това е, но определено мога да кажа, че и след реализацията на проекта Глобални библиотеки по читалищата, активността на читалищните ни секретари определено се повиши. Те са в интернет пространството и следят всичко, което се отваря като възможности за кандидатстване. Какво бихте пожелали на Общинския фонд култура на община Шумен и какво всъщност е най-добре да му се случи в бъдеще? Каква визия има за следващите няколко години? Най-доброто е Общински фонд култура да продължи да съществува, да се умее в годините да увеличава бюджета на фонда, да предлага теми, които провокират все повече творчески структури, дори и физически лица, разбира се, за по-различно мислене, за децентрализация на културата, тя да се случва в нетрадиционни места, за да стигне до всеки един жител, гост на града ни. Колкото и тривиално да звучи, това е нещо, което ние и в общинска администрация се поставяме като цел,
да информираме нашите съграждани за това, което предстои и да го реализираме, искам да подчертая, с изключителна отговорност и на високо качество. При нас няма провеждане на събитие само за да отчитаме дейност. Това, което се случва, трябва да е много добре подготвено, много добре представено, за да носи удовлетворение и на организаторите, и на изпълнителите, и най-вече на хората, които гледат. Пожелавам също така по-голям бюджет на фонда, който да не се формира само като източник от общинския бюджет, а както на времето е имало идея и от спонсори, от наеми на някои общински къщи. Има различни форми, дано повече хора да са отворени към културните процеси в града и да подпомагат дейността в сферата на културата. Да си го пожелаем в регионален и в национален план, когато културата е приоритет, зад нея всъщност да застават и финансови потоци и финансиране